Възлюбени в Господа чада на Светата ни Църква, отново е Рождество Христово и отново всички заедно сме в радостта от този единствен по същността си празник на нашата вяра и на нашата надежда. От любов към човека, всемогъщият и безпределен Бог се явява на света в образ на невинно дете и се вмества в реалността на нашия ограничен и прагматичен свят. Сам Бог приема плът и става човек, за да въздигне човека обратно там, където е било определеното му в предвечния Божи съвет място, да го освободи от робството на страстите, тлението и смъртта и да го въдвори в царството на Отца, където няма смърт, но има живот в изобилие, общение и радост от общението. Живот бликаш от самия източник на живота, който сам в Светото Евангелие свидетелствува, че който пие от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожеднее, но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече в живот вечен. От този преизобилен източник на светлина, жива вода и вечен живот, черпим и ние днес, и в него всеки ден от нашия живот тук на земята намираме своето утвърждаване, упование, оправдание и спасение, своята надежда и утеха. В него откриваме не само силата на нашето битие, но и крайната цел на нашето съществуване. Както и сам Господ някога бе открил пред Боговидеца: аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадни аз ще дам даром от извора на живата вода. Нека посрещнем Иисуса достойно. Нека сърцата, съзнанието и домовете ни и цялото наше съкровенно пространство истински се отворят за срещата ни с Сина Божий. Идваш днес заради всеки от нас своите обични чада, за да ни помири с себе си и с небесата, да ни освободи и да ни спаси, като събере наедно и разпилените чада Божии. Защото такъв е и смисълът на Христовото Рождество – ден на помирението, единението и спасението, лично за всеки от нас и за всички нас заедно, като общество и като църква. Благодатта, мирът и любовта на раждащите се Господ Иисус Христос и общението в Светия Дух да бъдат с всички нас. Амин. Честито Рождество Христово!